И какво се че аз колко и днес ще играме на Clash Clans. Първо искам да се извиня, че нямаше толкова много време клипчета. И не, още ще снимам. Не си помислете това. Така че може пак да ми следите поредицата. Пак ме няма флар, тъпо. Не знам какво да кажа. Да, няма да спирам клипчетата. Просто нямах много време, пък и малко ми писна, но сега съм в настроение и може малко да поснимам. Вече съм 8 тон хал. Така казах ли го? Преди? Че малко. Али аз портера ще разчиста за окей, да? Не знам, ще почва. Тука ще ми тара голд. Може би. Аз ще ги хилна директно. Е така трябва да разчистя. Хоп. Слагам кинга. Тук трябваше да сложа кинга, да, ама къде, мали. Хора, извинете. Но бат... Пак извинете. Няма време да ви обяснявам. Имам време, но няма за какво да ви обяснявам какво става. Извинете за шумовете. Просто някакви съобщения. Може всеки да се случва това. Май малко съм болен. Ще говоря така. Бего с 3 звезди, това беше неочаквано. Аз не очаквах, че ще убия с 3 звезди. Чаквах, че с една. Даже мисля, че няма да вземе и тонхала. Но го взех, защото то беше ръчнат. И локерите са много яки. Барбарените, между другото, ми се подсилват сега. Ето, трябва да видите. Ето, 2 дни. Дена, там. Да. Още 2 дни остават. Ще кажа, имам 4 билдъра. Ей! Чакай, аз колко джема имам? 800 джема. Още 200 джема ми трябват. Ау! То и преди малко бях намерил. Рано казах. Бесиловете. Им трябва да се разчиста с една локера. Смотане локери. Локери. Им ще играе така за локерите. Да взема една звезда. Някакво друго правя. Между другото, вече мактара ми става на 4 левел. Уизър Тауър на 3. Тук графиката малко съм ги дигнал. Малко, защото нямах толкова голд. Без исках дигнах 2 огради. И се прецаках. Пак ви казвам, докато не се... Не пак, ви казвам, докато не се максна, няма съм 9 тон хал. Колкото и да искам да съм 9 тон хал. То за 9 милиона. Не чак
толкова много. Защо съм си го градил? Е така за кеф просто. Кеф. Какво има да метвам? Аз нямам неща. Хора, съжалявам, че пак спрях клипчето на пауза, но просто брат ми оранж помад много ме дразни. И да, така. Аз сега съм по принцип беден. С другото вече не съм чак толкова активен, колкото бях преди. О, тук ще има 100% една giant бомба. 100% една giant бомба. 100%. Искам да я видя. Къде е giant бомбата? Ще я няма. Тук е. Не, това е мини бомба. Чакам тон хала. Хора, желявам, ако се чуят някакви шумове. Мисля, че ще го убия. Я. Съжалявам, че съм намалил музиката, но просто не се чувам толкова. И музиката ми е мега силна. Може да свикнем в момента. Добре. Клипчето беше кратко. Исках просто да ви обясня някои неща, че още не съм спрял с ним. Днес може би ще има едно клипче. Аз ще... Хора, това ще бъде от клипчето. Абонирайте за мен, дайте един лайк. Напишете някой коментар, ако нещо съм сбъркал. И бай-бай!